Здравейте, братлета, аз съм Емин, ще играя Майнкрафт с Big Fox 63. Йей! Копирайта. Аре някъде. Чакай, няма ли представиш нашето ново откритие? Хинт. The Diamond. Да. И вижте ни кирките. Ги намерих в това моя свят. После! Йей! Там ще има на неговият хубав свят. Има после. Аре, аз ще имам за още. Юно, Diamond! Така може да направим обсидиан като. Айде! Дато към вода! Имам вода, ако ни трябва. Имаш ли? Имам бъкет с вода. От тук ли беше Крис? Йоло! Бати зорите. Сега за синя. Къде има... Чакай малко съм пусна май мопът. Пусна ли на първата? Да, може. Все пак сме с Айрон. Всички сме в Айрон. Ето, дори ще ви покажа да не ви вложа, защото може да мислите, че ви вложа. Аз имам фул айрон. Ето фул айрон. Йоо! Чакай! Опа! Идем бе! Къде бе? Долу бето! Уу! Айде! Ой, тихо, куче. Лава! Лава! Къде? Къде си? Ей! Аз имам рейдинг! Може да се пуснеш по водата, не знам. Крис, ето го пси. Лава! Не! Умирам! Крис, дай кофа бързо! Няма събтай. Обсидиан! Чакай! Внимай, той има специален, дето намерихме. Му вземи. И не се сеща къде съм го намерил. Ще го взема. Му ти не можеш да го вземеш. Аз игра пак. Можеш да имам кирка. Да, може. Фак! На лава. Махна, има долу лава. И не можеш да го вземеш. Къде си, бе? Нига фокус. Може да се дока. Тук има лава. Фак! И изгорях. Не се знам. Чуваш ли нещо? Скелет! Аз се махам от тук. Спирай мобовете. Спирай мобовете, ще ни убият. Спря. Спря ли ги? Да, Къде си? по пътя. Чакаме за какво? За обсидиан. И за Даймонд. Аз ще отдамира Даймонд. Трябва да копаеш. О, гад! Ами тук си е. Да, не, тук няма Даймонд. Но тук вече има. Да, намирисва доста. Не, доста твърде. Представа. Вземи кофа вода и го сложи тук. Фак! Не цялата. Колко Има трябва? още вода. Видях нещо. Ето. Давай. Това червеното. Това червеното вземете, хора. Не. Вие нямате. Тук е само за айрон. И Diamond. Каква айрон? Помня. О, тук. Ще ми намирисва. Крис, вода бързо. Имаш ли кобъл нещо да го спиш? Да. Нищо. Няма ли имаш много малко факли? Аз имам три. Кри... Добре. Извинявай. Майко ми е Кой? Тук няма диаманти. Трябва още да копаеш. А! Лава намери.
Бягай от там. Не удар, да ми кажеш. Чакай, може Не, махни от мен. Къде си? Той е директ дълбоко. И? Значи, получих един обсидиан. Айде, бей са! Май. Айде! И аз имам още едно. Трябва да ви още 5. Колко ни трябва? Не, 5 за портал зарена. 4 трябва да е... Още. Ти събра едно. Трябва ти още... Имам общо 3. И аз имам 3. Колко ни трябва? 8 ли? Значи, 8 плюс 8 16. 16 и не го направих. Не ми даде. Що? Чакай да... Трябва да се направим enchanting table. Да. На първо портал. Колко имаш? 16. Мърлите може да пусна лава за всеки. Не, сигурно че не е. Аз ще си кажа. Събирам. Колко имаш? 4. 4, аз имам 8. Аз имам точно 8, няма да събирам повече, чакам те тебе. Вързал. Кона моля. Аз ще взема... Идем навънка, после да го разходя. Както че има грижно. Защо? Имам 6 общо. Трябва ми още... Още 2. Да, размени. Лава. 3 скофа бързо вода, че май видях даймонд. Без базик. Без базик. Къде е лавата? Къде е водата? Без базик. Само да запуша вода. Пака! Обсидиан. Аз имам! Айде си ходим. Аз имам 9. Еми, аре си ходим. Откъде? Аре си ходим, тръгвате? Крис. Да, тук майче беше, да. Сириус? Сириус. Какво е Сириус? Сериозно. Айде. Според тебе съм бабка. Не, ти си бил. Да, тук сме, сега сме на... Не сега сме на... Натам. Да, насам сме. Не сме тук. Къде сме? Виж нагоре! Не, натам бе, бабарин! Да, тук. Май... Не знам къде съм. Майче, тук дойдехме, Крис. Да! Тук ли е водопад? Ето го! Да, тук сме. Пак! Йо! Аз ще билдвам като пич. Кой ще стигне по-бързо? Аз или ти? Ти. Няма ти не си. Помощ! От тук, Крис, от тук. Аре да правим втори епизод.
Тук ли бяхме? Да, нагоре. Аз не знам какви Не! Йоло! Не значи Йоло. Помниш ли? Не, Не. Не знам как си го измисля. не съм го мисля сами. Айде ходим да направим портал, Крис. Какво е, ще правим? Сандвич? Да, айде сандвич. Направи сандвич. Сандвич на тебе. Ти направи на тебе Нека гъзър. да стане дет. Това? Да, айде ходим си даваме. Мама. Айде. Ема е на каратив. Не съм на креатив. Брат. Хаштаг енергии. Хаштаг йоло. Хаштаг слип. Хаштаг емо. Хаштаг емо. Кучето ще те ухапа, ако... Ако не го. Крис, ето ти всичко, ето всички ти обсидиан. Не ми трябва. Ето. Отиваме го правим. Дървета. Дървета не е. Бог! Да знаеш как се прави? Е тук. Ето тук на отвореното. Тук става. Да, е тук. Нали зна? А запалка? И сложих така, че там да махна. Ти направи, имаме такова за запалка. Как се правеше запалка? Ще забравих. Сега едно такова. Чакай. Не това е остро. Доколе не съм го сложил. Сигурен съм. Дай, изимаш това и имаш едно такова. Ето така. Така се прави. Не. Готово направих, Крис. Аз казвам. Да, Кати. Защото аз знам как се прави с палка. Направи ли? Малко ще ми направи, защото трябва да е С 3. Не, с 2. с 3. С 3. Ама ти си сложил 4. Майче ще му сложил 5. 4. Криси не знае как се прави. След, като ни е готов, ще дойдем точно след. Така. И ето ни го новият портал, батя. Аз ход види се върна. Не, чакай. Влизай! Да, знам. Building terrain. Ние сме в недър, дами и господа. Той не прави портал. О, май ди! Аз се връщам. Чао, Крис! Чакаме! Страхне! Недъра! Чух зомби. Не ми е спокойно. Чакай, то аз съм пуснал мобовете. Няма да е забавно. Айде! Влизай. Чакам. Майнкрафт не. Да, върна се. Добре. Дано да ви хареса този клип. Това бехме ние, аз и Big Fox. Този клип ще бъде качен. И другият. Сега ще го направим. Дано да ви хареса този клип. Аз бях Емо. До скоро. Абонирайте за мен. Лайкайте видеото. Комент. И лайк за Big Fox. Абонати за Big Fox. Shadow Brothers. Дори и за мен. Дори и за нея. Довиждане, приятели. Маза,